успешен за Ловрък Кнежевич, който остави наистина страхотни впечатления с играта си. Не само в Етър, като цяло в българския футбол, тъй като в последствие той защитаваше и цветовете на Арда. Изстрел сега към вратата на Етър. В 31-та минута Берое повежда в резултата. Кой ако не Себастиян Вия? През пролета да дърпа своите съотборници напред, с който офанзивният футболист в лагера на домакините ознаменува своето завръщане в титулярния състав на Берое след изтърпяно наказание. Ново обаче попадение, което идва след създадена офанза. Този път Югат директно центрира! И какво попадение на Тобиас Хайнц! Зашеметяващ гол на Тобиас Хайнц и първото продължава да носи преднината. Локомотив. Какво попадение обаче от Карлос Франса! Невероятен гол в 82-та минута решава всичко в този двубой. Засилката му сякаш ще опита изпълнение от много далечно разстояние. Точно това прави Петриньо! Какво попадение! 2-0 в полза на ЦСКА 1948. Ние видяхме трябва да изкарана едно на фланга, изпълнение. където Уелтън я очаква Фадига. Може да стреля Фадига! Изключително! Загадката Сими Фадига, който бе посрещнат с много съмнения от феновете на сините, очевидно започва да разкрива своя потенциал.